Скъпи приятели на страницата, ето ни отново пред търкалото на съдбата. То отново ще ви накара да тръпнете в очакване вкопчени във вашите малко повече от 4% късмет. Тази от вас, на която съдбата ще се усмихне, след като търкалото спре своето въртеливо движение, ще спечели бижуто, което вие виждате. Също сте забелязали вероятно, че то няма поставена закопчалка. Това е така, защото само съдбата знае колко ще трябва да бъде дълга кордата. Тя, между другото, е дебела не 3, а 4 мм, защото композицията на бижуто не е с малка площ. Няма как да е иначе, при условие, че е приютила в себе си цели 3 камъка. А именно розов кварц, разправя, че бил за любов. Очарователен чаровит и загадъчен опушен кварц. И този път победителката ще бъде една, но подгласничките, които ще спечелят поощрителни награди, няма да бъдат 2, а 3. Или 4-5 някъде, но не повече от 10-11. И тъй като вече сме във втория месец на годината, 11 по 2, 22, как ви звучи? Точно така, решил съм да ви черпя всичките по случай рождения ден на колектива на работилница Бугур, който беше в събота. Поощрителната награда е ваучер за отстъпка в размер на 10%. На всички вас, освен на победителката, ще бъде изпратен в рамките на тази седмица. Ваучерът не се отнася за ситуациите по време на акции от типа на разпродажби, аукциони и има срок до другия рожден ден на колектива. Обещавам ви следващия път да ви поизплатя малко с въпросите си. Дори ще ви е трудно да преписвате една от друга. А сега е време за доза адреналин. Към Деляна Борисова съдбата прояви благосклонност. Честито! А всички вие, Ваня Лазарска, Ивелина Минчева, Румяна Алексиева, Илка Богданова, Ивелина Радилова, Рали Замфирова, Десислава Митева, Креми Русева, Таня Панмар, Алекс Генова, Петрана Георгиева, Емилия Панайотова, Снежана Костадинова, Катя Добрева, Мария Славова, Соня Георгиева, Дарена Маринова, Майя Миланова, Мирето Лимонката, тетката Янкова, Петя Ганчева и Веселка Симеонова. Очаквайте своите виртуални ваучери, които ще ви изпратя през следващите дни. Това беше търкалото на съдбата, а с вас бях аз, Милен Минков, заедно с колектива на работилница Бугур. До нови срещи!